Хюстън, чуваме ли се? Тук Ели и Никола. Кажи, здравей. Здравейте. Знаеш, това е специално за тъста. Може да изглежда като подкуп, ама не е ваш. И Рали застана по средата на центъра и извика: аз искам той да е обсебен от мен! Любовта е нещо, което изисква всеки един от вас да мисли за другите повече, отколкото за себе си и да не очаква нещо в замяна. Никога не съм го виждала да гледа нещо по този начин. Аз плаках на вашия първи танц. Щастливи сме, че сме до вас в този важен ден и ви виждаме толкова щастливи и влюбени. Георги се разтапя като те гледа. Оказа се, че я харесах не само като човек, но и като моята бъдеща жена. Искам да ти кажа, че срещата ми с теб беше най-вълнуващото нещо, най-голямото приключение и се надявам много скоро да ни се случват още по-хубави неща, с които ние всеки ден да си напомняме колко много се обичаме. И в този ден аз стоя тук пред теб и ти се вричам в любов и ти казвам: бебе, обичам те. Аплодисменти, може ли забулкате много силно сега? Да са живи, здрави и благословени. Нека да изпратим едно звуково на Рали, както тя праща винаги, когато се... Момчета, нека да видим малко творчество, артистичност, стойки, чупки, чуваме и всички екстри за модела са разрешени. Най-голямото и радостно нещо за мен е, че всички места, които преди съм споделял сам със себе си, вече има с кого да ги споделям. Днес и завинаги. Обичам те.